Открий своето място за специални моменти. Подари Nokia Asha 302 с пълна интеграция на социалните мрежи. Напиши своите коледни пожелания по-лесно от всякога с QWERTY клавиатура. Запази спомените живи в 3,2 мегапиксела и увеличи своя архив чрез слот за карта памет. Nokia Asha 302 сега е на празнична цена от 50 стотинки на месец с абонамент на програма от Global. Германос. Само попитай.